Ми първо да, така, да поздравя Ивелин за победата. Радвам се, че и футболисти, с които съм работил, с които така, мисля, че и аз като треньор съм им дал някакви първоначални стъпки в футбола, печелят награди. Той е напълно заслужено. Мисля, че той може още много да даде на българския футбол, не само на Спартак. Така че надявам се да му пожелая класиране на някои от големите форуми. Въпреки, че така последно време за малко да му оставя без работа с тази загуба. И след това, вижте, аз казах, за съжаление, единственото лошо нещо в цялото е, че ако беше с български клуб, ще да е още по-щастлив, да бъда още по-щастлив. Но и сега в момента съм много така доволен от работа, която свършихме с футболния клуб Астана. Значи в клуба явно функционира добре. Искам да поздравя и нашите ръководители на клуба, моите футболисти и така на първо место щаба, с който тренерския щаб, с който работя. Така че това е добър момент да. Така да оцениме, че и ние можем нещо да направим. Все пак се чу българското име, българското, ако щете и знаме, защото много не всички български спортисти или треньори, които печелят нещо, се снимат с българското знаме. Така че това също е нещо. Усетихме наистина разочарованието ви, макар и малко заточен, големите ви постижения в последно време не са с български клуб. Но ако трябва да очертавам картината, която е в български клубен футбол и визитката, която вие продължавате да надграждате, да надписвате, има ли изобщо реална възможност да водите отново български клуб в близко бъдеще? Има, защо не? Аз винаги съм бил отворен за сериозна работа, когато има някакъв проект, някаква идея, съм казал. Естествено, излишно е да коментирам, че примерно Левски отбора на моето сърце. Левски винаги там не е толкова важно така и проекти, и такова важно е да се работи. Надявам се след като приключи ангажимента, който имам към Астана или някъде другаде, и ако бъда естествено поканен от български клуб, който има сериозно предложение, а не предложение просто за да пристигне моето име там, за да отчетеме дейност, че сме взели Станимир Стоилов и след 6 месеца да кажем колко е лош, наистина бих се съгласил да работя. Как оценявате именно проекта на министър Кралев и Българския футболен съюз за създаването на нова суперлига или висша лига, завръщането на ЦСКА, Локомотив София и Литекс? Да ви кажа честно, не знам подробности. Би било, звучи добре, но според мен е почти невъзможно. Аз не виждам как ще мине този проект през УЕФА. Все пак ЦСКА или който и да е клуб дължи пари на футболисти, на треньори, на клубове и така. Не виждам как ще мине този проект в УЕФА или там ФИФА, не знам. Какви цели си поставяте за 2016-та? В личен и в професионален план, разбира се? Значи, ако така успеем да се доближим в професионален план до успехите, които Астана постигна предната година, мисля, че ще е повече от добре, защото с клуб с малък коефициент, клуб без достатъчно традиция, много тежко от всяка година да искаш да надграждаш. Още повече в момента имаме сериозни финансови така, сътресението е най-вече от инфлацията, поради която цари в държавата, така че на този етап почти няма и нови футболисти. И клуба ще опитаме да задържим до лятото нивото и евентуално, ако спонсорите преценят лятото, да подсилим отбора с един или двама футболисти за Шампионската лига, но моите амбиции винаги са били свързани първо с представяне в Европа. Аз мисля, че мерилото за всеки клуб е как се представяш в Европа. Още повече в страни такива като нашата, като Казахстан, където все още виждам, че стадионите не са на нивото, на което видяхме сега от 65-та година. Същите стадиони са запазени. Така че това е основното, което апелирам и клуба, и държава, и министерство, ако щете да се намери решение на проблема в футболните терени, стадиони, които от край време се занимават, за да може да бъде приятно на фенове, на хора, а и на самите ръководители на клуба, когато отидат на стадиона. Ви попитахме важен въпрос всъщност за отбора на сърцето и гледайки така отстрани процесите в български футбол и конкретно в Левски. Изглежда ли, че там всъщност вече някакъв наистина малко сериозен план се работи, както казвате, а не на парче, не да се мисли за някакви временни успехи? Изглежда ли по-стабилен Левски сега? Сега, ако трябва да така да влезем по-детално в нещата, няма да мога, защото първо не съм запознат с нещата. Аз съм на антипривърженик на селекционната политика, която води Левски последните години по 5-6 играчи всяка година нови. Аз винаги съм бил привърженик на 1-2 максимум. Тогава мога да разберем, че клуба работи добре и функционира добре. Значи нещо куца, щом всяка година освобождаваш по 5-6 човека и взимаш 5-6. Другото, ако говорите добре, че е финансово добре, явно е добре, щом купуваш
имаш пари да купиш футболиста. Надявам се, казах и преди, и им го пожелавам на спортническото ръководство наистина да работят с идеи. Съмнявам се, че и възможностите на клуба, които са имали до сега или сега, може да им даде такова спокойствие, но най-вече да, аз съм винаги казвал, че трябва да се оставят на хората, които имат спортни идеи, да ги развият, ако наистина са добри. И мисля, че Левски трябва да се опита отново тази година да се прибори за титлата, колкото и да бъде сложно. Защото видяхме, като изключим последните 3-4 мача, Лудогорец наистина е един разклатен Лудогорец, който ни показа нивото, което очакваме. Една група, която ти дава възможност да направиш, според мене, спокойно така с затворени очи 9-10 поредни победи. Надявам се, казах, на края на годината Левски да има шанс за шампионска титла. Ако не стане, естествено, да има изграден отбор, който до година да ти гарантира представяне добро в Европа и естествено борба отново за шампионска титла. Така че това е пътя на Левски. Всяко друго представяне като участие или цели мели ми се вижда несериозно за клуба като от ранга на Левски. Така че... Ако от Левски предложа господин Стоилов дългосрочен перспектива... Сега нищо не може да ми предложи, да не коментарям. Сега не може нищо да ми предложи, защото подписах нов договор с Астана 2 години. Докато имам ангажименти с други клубове, мога да коментирам такива предложения. Всички тези успехи, които постигнахте, не се ли замисляте за клуб от Западна Европа при евентуална примамлива оферта? Ми, за жалост, истината е така, че не, никога съм нямал оферта от западния клуб, говорим сериозен заклад. Това показва нивото на което сме. А истината, аз не се изключвам от това ниво. Явно, че хората преценят, че българските треньори или мои, сега аз нямам ниво да вода такива големи отбори. Естествено, ще се борим, каквото може на изток да покажем и през представяне на изток, ще се опитаме някога да стигнем и до запад. Това ми е също така една от желанията, да получим минимален шанс някога да работя, да видя нивото. Но нямам предвид запад, просто да отчетем дейност. Така че явно на този етап и аз или моите колеги не сме готови да работим на това ниво. Аз мечтая българските треньори да го видя в западен отбор на сериозно ниво, да покаже наистина, да видим в тази по-лесна обстановка, защото е много по-трудно да работиш в българската действителност и в казахстанската, примерно, да постигнеш с отбор и четвърт финал в Лига Европа и два пъти шампионска лига. Да не говорим за титли и за купи, защото аз тях никога не съм ги така, чак толкова голямо значение като успех да им отдам, но така че мисля, че ако ни се даде шанси на мен и на мои колеги да работим на Запад, тогава наистина много по-лесно може да се постигат успехи, тогава може да се мечтае повече. А какво не достига на българските специалисти от вас да поемат един такъв клас? Първото нещо, което ни не стига, е паспорт. Това е първото и основно нещо. Ако беше така малко, примерно ако щете и сръбски паспорт, даже и румънски, мисля, че ще е много лесно. Второто нещо, което според мен ни не достига, примерно, мисля, че и подготовката ни не е на чак от това, което хората преценят. Като, може би като комуникации, като технологии също, защото с футбола навлезнаха изключително много технология. В България те неща са още в допотопната система също. И в Казахстан, далече от Германия, примерно, или от Англия, където разполагаш с огромен щаб. Третото, което си мисля, че футболният старши треньор или менеджер трябва да има много по-висока подготовка, защото крайна сметка така последък с интерес се занимавам в клуба, как се развиват клубовите на Запад, големите клубове, как печелят. Менеджерът отговаря за един огромен щаб, който в България просто не можем да си го помислим. Така че нашата подготовка трябва да бъде много по-висока също. Казахстан последните години инвестират сериозно в футбола си. След тези ваши успехи на клубно ниво, ако получите оферта за да поемете националния им отбор, бихте ли се замислили? Не бих се замислил. Аз съм взел своето решение. Аз казах и там в интервюта въпроси за... Да, бих работил само в националния отбор, примерно, но в момента мислите ми изцяло са насочени само за Астана. Искам да работя в клубен отбор. Нямам намерение да разводнявам нещата, защото отговорността, която имам пред клуба и пред хората, които очакват от нас нова победа, може да стигне ново участие в някои от групите на евротурнирите, може да има така възможност за разводняване или така смесване на длъжности. Имаме достатъчно работа в клуба. Мисля, че първо трябва да се свърша работа в клуба. Говори се много за промени, господин Стоилов, в българския футбол. Вие като човек с авторитет, който безспорно постигна много успех, какво бихте казали на хората, които се опитват да намерят формула за връщането на ЦСКА, Локомотив София, Литекс и изобщо за стабилизирането на тази игра у нас? Ако има законна формула, по която да ги върнат тези отбори, аз ще бъда
твърдо за. И ще бъда най-радостният човек, че ЦСКА, Локомотив и Литекс, примерно, ще играят в А-група и ще има конкуренция. Защото също да ви кажа, аз не приемам първенство без матч Левски ЦСКА, примерно. Даже ако ще ти да е контролен се. Трябва да има матч винаги между тези отбори, за да има така интрига, да има настроение. Също Литекс и Локомотив са доказани марки. Но същевременно на хората, които искат промени, да им кажат да си първо да погледнем собствения си двор. Ако Локомотив, примерно, или ЦСКА имаха поне стадион, нали, да може да имаш някакви претенции. Значи, в момента не виждам Локомотив какви претенции може да има, като даже нямат и стадион.